Добър ден на всички! Днес реших следващото видео да бъде на тема сокове и сега съм решил, че се направя сок от цвекло, ябълка и моркови. Значи трябват ви предимно повече моркови, малко цвекло, по-малко цвекло и по-малко ябълка. Ще започнем с цвеклото. Отделяме настрани всички неща и отразваме едно парче. Например толкова. Така. Трябва да се обели. Приготвяме и морковите. Ябълката също се нарязва. Например, половина ябълка. Малко голяма, но измиваме всички моркови, ябълката е нарязана, цвеклото е готово. Желателно е, като сте си направили сока, да го пиете веднага. Защото иначе полезните му вещества се неутрализират.